организират съвместна кампания «Раздвижи и печели». Сега ще ви представим малко по-подробно. Преди това участвате в днешната пресконференция. Господин Иван Ценов, заместник министър на физическото възпитание и спорта. Две от лицата на нашата кампания, Ники Кънчев и Петър Петков, по-известен като Гетомен, и Валентин Митов, който е българският представител на компанията Switch to Health за нашата страна и така основен деятел на тази инициатива. Тя е свързана, сега ще разберете, с едни часовници, които измерват физическата активност. Часовника отчита един час активност на ден, след което пуска един специален код, уникален код, който се вкарва в личната страница на ползвателя. И срещу това нещо се получават точки, с които могат да се закупуват в кавички неща от всички спонсори на кампанията. По-подробно ще ви обясни нещата господин Митов. В общи линии търсим някакъв вариант да накараме децата да се движат, като тук не става дума само за някакъв вид спорт, дори танци, дори всякакъв вид движение, всякакъв вид двигателна активност се отчита от часовника. Господин Ценов, аз ще ви помоля преди да дадем думата на Валю, да дадете по един часовник на Ники. Честно така, без никакви тестове ги получихте. Не знаете, но така спортисти са заслуги. Първо искам да благодаря на Министерството на физическото възпитание и спорта и по-конкретно на господин Ценов, който сподели с истината. Те заедно с пресата Шето Каси Панов се свързаха по-начално с мен и появиха интерес за това нещо, което се прави в щатите. И така мога с гордост да заявя, че след Съединените щати това за първ път се прави, за втори път се прави в България. А същевременно една инициатива, която съществува фактически по-малко от една година, тъй като продуктът е съвсем нов и изобщо самата концепция за това да се мотивират хората да се движат чрез получаването на наградите, ще ви покажа доста хубави награди. Е уникална, не става въпрос за томболи, не става въпрос за някакъв случайен принцип, а става въпрос, че щом се движиш и си активен, задължително печелиш някаква награда и то ти може да си избереш каква да бъде тази награда. Така, значи, както вече разбрахте, кампанията се осигурява, така или по-скоро се подкрепя от Министерството на спорта и същевременно се осъществява с подкрепата на професионален спортен клуб Старт, който е представител на самата на американската компания. Може би някои от вас ще си спомнят, че през 2007 година професионалния спортен клуб Старт организира американското шоу на N1 Mixtape Tour. Устройството се нарича S2H Replay. То е, както може да видите и вие, с силиконова гриничка, но самото устройство то е измерва часа, датата, затова е часовник. Уникалното е, че засича или отчита физическата активност, без значение дали спортувате, дали просто правите една бърза разходка или дори някаква домашна работа вкъщи. То отчита всяко едно, така да се каже, повишение на пулса и същевременно движение, в което участва цялото тяло. Значи българската версия на сайта, тази, която виждате, е s2h.com/bg. Тя естествено е преведена на български език вече и така мога с гордост да заявя, че в цял свят, освен на английски, вторият език е български, на което страницата така съществува официално. Това, което искам така да наблегна, е именно участието на капитана на Boston Celtics, Пол Пиърс, в цялото това нещо. Аз мисля, че това е една поредна инициатива, която Министерството на спорта организира и за което искам да ги поздравя и да ги похваля. За мен лично, като лице, което показва, че много ме обича и ценя, това е де-факто само за една година втората инициатива, което пък е знак, че господин Ценов, господин Дейков и всички в тази сграда мислят не само за големия спорт, за мачове като с нощния в Самоков или ЦСКА Левски и прочие високото спортно майсторство,
но и това, което интересува всички нас, които сме родители и живеем тази страна, т.е. масовия спорт, децата да имат възможност да тренират. Ясно е, че затлъстяването е страхотен проблем. Аз ще бъда максимално кратък. Аз също не съм професионален спортист, но спортувам още път бях малък тинейджър. Мисля, че спортът беше нещо, което успя да закрепи в тези смутни времена, които растях времената на промените. Успя да закрепи това да има една дисциплина, както се казва, казано на уличен език, както говорим ние на улицата, на стара пияница, на команди престъпник, тъй като спорта поне лично мен ме запази от това. Инициативата е повече прекрасна. Че голямата награда на кампанията ще е този участник, който е бил най-активен и най-много часове спортува, независимо дали ги е използвал да си купи нещо от сайта. Най-голямата награда ще е пътуване живота здраве за Олимпиадата, за откриването на Олимпиадата. Това е нещо, което предполагам, че всички деца биха се стимулирали да... Това е нещо, което ще бъде осигурено от нашото министерство. Това деца, аз сега тук е включено, кога аз отивам. Валя, Валя, кажи ни че. Един час. Едно секирите.